Ето ни и нас. Ей! От Слънчева София. Ама аз съм на лайв. Кажи здравей! Чакай да се обърна към другата камера. Да. Баги! Нати! Айде да изпееш една песен. Ако разхочи се днеска. Айде пиеме така. Добре, няма. Не сме в настроение. Чакайте да ви покажем. Колко много хора има. Пожелаваме на всички весели празници и нека Христос възкръсне във вашите сърца. Твоите фонтанчета. Ела да кажи здравей. Здрасти! Я кажи стъпчето, защото Бог. Защото Бог толкова разле по света, че даде своя роден син, за да не покине нито един, който вярва в него, но да има вечен живот. Браво, тата. Ей, брачет, как си бе? Живи и здраве цялото семейство. Айде малко така. Твоите фонтанчета претенде като. Ето ги. Без да късите цветя, нали? Ето ма къде? Момче! Сами! Самуиле! Здравей, мамо! Здравей! Самуиле! Едно момиче. Ела. Я изпей една песничка. Хайде, ма. Дули, ай. Надничка, кажи здравей! Кажи нещо на хората. Какво да кажа? Пожелаем весели празници, матата. Пожелавам ви весели празници. Бъдете здрави, кажи. Бъдете здрави. Ако валиш Сенев някой, ми без това ще стане мината да дадем. Се допядвам ми вече. Ей го едно момче.
Кой направи? Рибите. Морето. Абе, Къде е Бони, тате? в сянката ми. Защо? Какво прави там? Нищо. Ще не направиш ли си с мама? Кажи чао.